пуснем. Имаме го. Господин Калименов, чуваме ли се? Здравейте, здравейте. Чуваме се. Здравейте. Да, това е по-добре от предния. Да. Благодаря ви за повторното включване. Ами, и за интереса. Има развитие, предполагам. Срещнахте се с министъра на спорта, Красен Кралев. Развитие, да ви кажа честно, още няма, защото развитие ще има, когато върнат базите в община Варна. За момента това, което правим и това, което се случи миналата седмица, в четвъртък проведахме една много важна среща в София с разследващи журналисти, които в момента вече започнаха да събират материал по темата. Ще атакуват основно фирмата, която е акционерен собственик и още едно лице с влошено психично състояние в община Варна. Не искам да му споменавам все още името. След което в петък в 11-та проведахме среща в Министерството на спорта с министъра на спорта, господин Красен Кралев. Среща беше около 40 минути и той много добре, тъй като е запознат с темата, много добре завършихме разговора с обещания от негова страна, с абсолютно пълна ангажираност, че той лично ще проведе срещата с собственика на Инстрой, ще проведе срещата с кмета на града Иван Портник и до 3-4 дни да излезе с официална информация по случая. Господин Кралев е наясно, че ние няма да се предадем и няма да оставим нещата така и затова очакваме утре, може би до обед или утре до края на деня, неговия официален отговор. Добре, а какво мислите да правите? Намерихте ли помощници в тази кауза? Да ви кажа честно, помощници всеки ден многобройно ми звъни телефона с желание за помощ с различни хамбален отбор. Спартак се включва в борбата с президента си Росен Добрев и с всички хамбалисти на клуба. Днес разговарях с председателя на дружеството на ръгби отбора Спартак Варна, който е обединен вече с отбора на Перник. Около 200-300 души ще издават с декларация в близките дни в подкрепа на футболния клуб и за това, което ние искаме. Защото когато дадаха базите и стадион Локомотив на тази фирма Инстрой, имаше един терен на стадион Локомотив, където ръгби отбора поддържаше в много добро състояние. Но след това те вече им забраниха да участват на този терен и занимариха и има по 2 метра краски и дървета вече на самия терен, където се провеждаха ръгби мачовете. Говорихме с Иван Иванов, председател на ЖТК клубовете, където са всички ЖТК клубове, абсолютна подкрепа и от тяхна страна. Говорихме с момчета, които са стартори в агитката на ЦСК, абсолютна подкрепа и от тяхна страна. В София получавам подкрепа от огромно количество бивши футболисти на Спартак Варна, даже и един Радостин Станев, който в момента е помощник, който в момента е треньор на вратарите в Славия. И Борислав Георгиев Бовара, който игра в Спартак Варна, те също присъстваха на среща с господин Кралев в петък. Да, и господин Кралев накрая какво каза? Той от Варна, знае, не? Господин Кралев е от Варна и накрая, като стиснахме ръцете, той произнесе думите: аз се заемам лично с казуса, връщам се във Варна и до 3-4 дена ви връщам отговор какво е настроението на община Варна, на общинските съветници и на фирма Инстрой в лицето на Пламен Симеонов. Той каза, че е договорил след, значи в 6 часа след среща в петък, имахме проведен втори разговор с него по телефона, той каза, че вече има организирана среща с Пламен Симеонов. Вече цяла синя Варна очаква да чуе какво е становището и какво е решението на държавата в лицето на господин Красен Кралев. Следващата седмица, или тази седмица, или до края на следващата седмица, очаквам отново да пътуваме до град София, защото продължаваме с срещите. Днес беше проведена също още една среща в София, аз лично не съм присъствал, но представители наши, които в момента са в София, също е, мога да кажа, завършила плодотворно, само че човека, който иска да се ангажира с футболния клуб, иска да върнат и базите на община Варна, за да може след това всички с цялата ФСК маса да претендираме за клубната собственост. Която от 62-а година е била собственост за Спартак. Искам да ви попитам вас като журналист, искам да ви попитам вас като
хора, наистина като истински хора. Знаете ли случай в историята на световния футбол, където да бъде откраднат или приватизиран стадион и клубна база и прилежащо площи на 100 годишен футболен клуб? Това е въпрос към вас. Знаете ли такъв случай? Честно да ви питам. Сега, това е риторичен въпрос. Какво да ви кажа? Естествено, въпрос, че, да. Естествено, че не. Искам да ви поканя абсолютно всички журналисти да дойдете да направите видеа, да обирайте материали в град Варна, да видите как община Варна преди 11 години, след това 2010 година, дават 54 декара имоти в централната част на града, за да може да бъдат построени 4 тенис корта и 2 мини игрища и една автомивка. И да бъде съсипан футболния клуб, да бъде съсипан и разграбен, да бъде съсипана и разграбена една икона, една емблема на град Варна. Ако общински съветници на град Варна, ако кмета на град Варна, ако господин Красен Кралев, който също е от град Варна, не вземат адекватно решение, разберете, ние сме родени в град Варна и ние няма да оставим нещата така. Продължаваме напред и имаме още срещи с още по-високо поставени хора от тях в държавата ни, на които наистина се надяваме някой да ни помогне и да ни обърне внимание. Да, само да те попитам още нещо. Четах днес във форумите. Вие имате подкрепа дори от фенове на Черно море, което е така любопитно, защото явно, когато става въпрос за футбол, за развитие на футбола... Че имаме подкрепа от фенове на Черно море. Въпреки омразата, въпреки съперничеството, няма да, как... Да, тя на футболния терен, предполагам. Разбира се. Да, няма как ЦСКА да съществува пълноценно без Левски. Няма как Локомотив Пловдив и Ботев да не съществуват заедно. Няма как Спартак Варна или Черно море в момента да съществуват пълноценно, говоря, един без друг. Спартак Варна е 100-годишен футболен клуб с история, традиции, човешки съдби. Това не може да бъде зачерпнато. Въпреки тази голяма рана, която е нанесена последните 7-8 години, аз съм сигурен, тя никога няма да забравя, ние никога няма да забравим какво се случи. И никога няма да забравим хората, които са виновни. Историята ще ги помни и абсолютно всички предатели, които са в момента и които са били до момента, историята никога, никога, никога няма да ги забрави. Добре. Последен въпрос. Чухте ли се с Иво Юргиев, нашия консултант, който редовно идва? Тук той е голмайстор на Спартак Варна в А-група, голмайстор на А-група на Спартак Варна преди години. Чухме се с Иво Юргиев. Той е наистина абсолютно пълна подкрепа, безрезервна. Искам да му благодаря от абсолютно всички спартакли. От името на всички спартакли. Искам да благодаря на абсолютно всички хора, които с интервюта, с помощ, с съвети, с идеи, те ни, наистина много ни помагат. Аз не мога да разбера едно, как може община Варна в лицето на общински съветници, на председател на общинския съвет, господин Иван Портник, кмета на града, как може тези хора да пренебрегват един толкова жизненно важен въпрос за град Варна. Изказаха се имена като Димитър Пенев, Иван Буцов, Ради Здравков, Вили Буцов, Радо Станев, Ангел Стойков, да не ги изброявам всичките, над 100 човека с коментари, с лични видеа, които са правили хората. И те да не вземат под внимание всичко това. Над 1000 души на площада на празнуването на 28 август на 99 години Спартак. Те не вземат отношение по нашата тема. Кажете ни, господин Бакалов, какво е това според вас? Кажете ми честно. Аз знам, че не искам да ви вкарам в диалог, където да произведете някаква присъда. Не, значи аз няма какво друго да кажа, след като ви даваме думата заради това, че искаме футбола да се развива. Независимо дали е Спартак Варна, Пирин Благоевград, Див Пете Лозарево или Калкан Мичурин. Разбира се. Разбирате, нали? Добре, благодаря много. Благодаря много. Добре. Благодаря ви, всичко добро ви желая и благодаря много за интереса. Каня ви най-официално в град Варна да дойдете абсолютно всички журналисти от всички медии. Много хубава, да много хубава идея. Надявам се пак да се чуем и да се видим. Всичко добро. Благодаря.